Привет! Ето го новия уред Part DS35. Този е варианта без далекомер. Ето, отварям го. Това е поредния, нали? Не е първия, не е втория. Това е калъвчето. Директно го отварям в момента. Така. Ставаме ги нещата едно по едно. Ето, първото нещо, което вие научих, оригинален прожектор Фенер инфраред на Part. Само че за да тръгне, трябва да се махне и тук това тиксо. Така. 3200 ампера. Мега ампер часа, а не ампера. Инфрареда. Ето го. Така. В опаковката, това е към Фенера. Тук имаме 1, 2, 3, 4 броя работни шестостенчета. Тук имаме единия ринг. Всъщност това е захващача на Фенера. Ето го. Да, 20 мм. Окуляра, гумен, много добре направен. В комплекта, ето тук сега, какво има още? Тук са двата ринга. Тук е кабел. Тук е кабел плюс още работни шестостени. Че за какво са тези шестостени? 10 шестостена. Ето го кабела с зачистване и кабел. Ето ги двата ринга. Нали, оригинален 20 мм са тук долу. 3 см е тубуса. Ето го и самия уред. Нали, той вътре е също с батерия. Махаме предпазителя. Вътре е също с батерия Part. Оригинална батерия 3200 мегампер-часа. Така. И самия уред играе роля на зарядната станция. Нали, на зарядна станция. Просто уникален уред и за 1100 лева. Здраве му кажи. DS3570. Този е моделът без вградения инфраред и без далекомера. Ето го. Всичко е ново. Прибираме и така.